Днес е Международния ден на жената. Той се празнува всяка година на 8 март. Това е ден за международно призвание на икономическите, политическите и обществените постижения на жените. Да бъдеш жена е чест и вдъхновение. Привилегия и едно прекрасно допълнение в иначе мъжкият свят. С една вдъхновяваща жена се срещаме днес. Неотложен детски кабинет се разкрива в Петрич. Общинското ръководство приключи с подготовката. Днес горяха сухи треви и храсти в нива между селата Камена и Яворница, видя екип на новините на телевизия БАЦ. Пожарът е възникнал рано тази сутрин. Жители на село Яворница организираха благотворителен кулинарен базар, на който се събраха средства за лечението на Стилян. Добър вечер, уважаеми зрители! Това са новините на телевизия БАЦ в понеделник, 8 март. Аз съм Любка Митева. Екипа и ръководството на телевизия БАЦ честитят празника на всички дами с пожелания за здраве, вдъхновение и много любов. Международният ден на жената се празнува всяка година на 8 март. Това е ден за международно признание на икономическите, политическите и обществените постижения на жените. Започнал само като политическо събитие за социалистите, празникът постепенно става част от културата на много страни. В някои от тях денят губи политическата си окраска и става просто повод за мъжете да изразят своята симпатия и внимание към жените около тях. В други страни темата за политическите и човешките права на жените, отстоявани от ООН, е силно застъпена, а на борбата за призваване на тези права на жените по света се гледа отговорно и с надежда. В България денят се празнува и като Ден на майката, въпреки че според някои български обичаи Благовещение е християнският празник на майката и жената. А на днешния ден най-предпочитано за подарък остава традиционното живо цвете. За кого купувате цветя? За приятели, за роднини. Цветята остават ли си най-търсеното нещо за 8 Разбира се, разбира се. Какво ще пожелаете на всички дами? Да бъде живи и здрави, много щастие и късмет. Благодаря. Честит празник! Мерси. Цветята са прекрасни, за кого избирате? Да, за лекарка. Какво ще пожелаете на всички дами? Много здрави и късмет. Честит празник! Благодаря. Красиви цветя за кого са? Еми, за майките ни, за близките ни и така. Остават ли цветята най-предпочитаното нещо разбира за 8 март? Разбира се, да. Вие получихте ли вашия подарък? Да, ето. Изненадана сте и вие. Какво ще пожелаете на всички дами? Да са живи и здрави, много любов, щастие, късмет. Цветето ли остана най-предпочитано за празника? Най-красиво е цвете. Да, най-красиво. Вие изненадахте ли съпругата ви? Разбира се. С удоволствие, нали? Да. Весел празник. Има ли търсене на цветя днес? Разбира се, че има. Днеска е много хубав празник за жените и така ли иначе се търси. А това ли остана най-предпочитания подарък, за да се уважи една дама? Цветето? Има ли по-хубаво от цветето нещо? Няма. Освен цветя, какво друго може да подариш? Освен живота си и цветята. А готов ли сте да си дадете и живота? Еми как да не? Жената е много нещо в живота до един мъж. Една прекрасна цветна градина е тук, грабва окото отдалеко. Какво ще пожелаете на всички дами в община Петрич? Да са живи и здрави и нека да са винаги радостни и дано тази пандемия да мине час по-скоро, за да са целият народ да е спокоен. Цветята ли остават най-предпочитането нещо за празника? Да, разбира се. Жената е едно вечен човек. И пожелавам честит празник на всички жени да са живи и здрави и много късмет. Здравейте! Цветето ли остава най-предпочитано за празника на жената? Да, цвет. Има ли търсене днес? Купуват ли мъжете за дамите? Определено да. Да? Това е хубаво. Какво бихте пожелали на всички дами по повод днешния празник? На всички дами в община Петрич? Да са живи и здрави. Богат избор на цветя днес. Вие за кого ще купите? Ами аз ще купя цветя за моята баба и за моята майка. Това ли е най-предпочитаното нещо за празника? Красиво цвете. Разбира се, това е един начин да покажем колко уважаваме хората. Всеки такъв повод е добре да се посреща с отворено сърце и да се пазарува. Дали да не се пестият средства. Любим човек, да, разбира се. Какво ще пожелаете на всички дами в община Петрич по повод празника? Аз ще им пожелая да са все така нежни и красиви и да даряват този прекрасен град с тяхната си красота, нали, да ни радват на нас мъжете.
И без тяхната нежност не можем. Много поетично прозвуча от ваша страна. Знаете ли, мъжете някак си са по-пестеливи на комплименти и на чувства, а вие така бяхте доста щедър. Ма, аз съм си такъв по душа. Затова съм искрен с вас, нали? Запазете това усещане, което имате. Бъдете жив и здрав и вие. И вие, благодаря. Остава ли цветето най-предпочитано за 8 март? Еми, май да. Има ли търсене днес от страна на господата? Разбира се. Как? А имаше ли жени, които останаха недоволни тук или не? Всички харесаха цветята. Ами, да ти кажа, да. Те по принцип са толкова свежи. Много цветна, да. Прекрасна градина, пролетно настроение. Дано всички да са такива свежи като цветята. Времето е хубаво, значи жените са доволни, нали така? Разбира се. Какво ще пожелаете на всички дами? Най-вече здраве. Здравето преди всичко и да бъдат много щастливи. Да бъдеш жена е чест и вдъхновение, привилегия и едно прекрасно допълнение в иначе мъжкият свят. С една вдъхновяваща жена се срещаме днес. Атонка Китанова, директор на 4-то основно училище Христо Смирнински, която днес отбелязва 13 години успешно управление на учебното заведение. Да си работеща жена, майка, домакиня и вдъхновение за екипа си е възможно, макар че струва много. Какво е да знаеш, че трябва да дадеш всичко от себе си и винаги да си усмихнат, въпреки трудностите, пред които ни изправя живота? А вижте в следващото интервю. Госпожо Китанова, здравейте! В днешния Международен ден на жената ми се искаше да покажем другата страна на жената, на успялата, на работещата жена и вие сте един от ярките примери за това. Първо от ръководството и екипа на телевизията да ви честитим празника, да ви пожелаем здраве и вдъхновение. И още един повод имате да бъдете поздравена, това е 13 години на длъжността, която заемате сега. За 13 години имате страшно много постижения. Нека обаче да поговорим за другата страна на жената, не за майката и за домакинята, а за работещата жена. Какво струва на една жена да съчетава всичките тези длъжности в едно? Благодаря ви много, че идвате точно на днешния ден, на деня на жената, да ме поздравите, защото аз наистина имам двоен празник. Празник на жената, празник, защото за мен е празник в 4-то основно училище всеки 8 март, тъй като преди 13 години точно, както казахте и вие, бях поставена за директор на 4-то основно. С гордост ще кажа пред жителите на община Петрич, че работата ми тук и успехите бяха голяма борба. Всички заедно, колектива, който заварих преди 13 години, заедно с мен, успяхме, наложихме 4-то основно училище Христо Смирнински да бъде едно авторитетно, едно престижно, едно добро училище. А като жена, аз ще кажа, и винаги съм казвала колко е хубава песента на Богдана Карадочева, която казва, че ние освен майки и жени сме силни момичета, които носим на плещите си всичко. Мисля, че доказвам с моя упорит труд, че може една жена да се раздава и в работата, и в къщи, и да има добри успехи. Поздравявам всички жени в цялата община и по цял свят. Нека бъдем здрави, спокойни, успешни, да отдаваме и в колективите на мястото, където работим, своето уважение, свое спокойствието, за да могат хората да работят спокойно и да дават всичко от себе си. И нека бъдем обичани, да обичаме и да бъдем най-вече здрави и щастливи всички жени, за да даваме това, което имаме в нас, защото ние сме заредени и можем. Неотложен детски кабинет се разкрива в Петрич. Общинското ръководство в Петрич приключи подготовката за разкриване на неотложен детски кабинет в филиала на многопрофилна болница за активно лечение Югозападна болница. Кабинетът ще се намира в административната част на болничната сграда в Петрич срещу кабинета на управителя. Ще работи през почивните дни, събота и неделя, както и в празнични дни, когато родителите са най-затруднени в търсенето на медицинска грижа за децата.
Работното време на кабинета за неотложна грижа за деца ще бъде от 8 часа до 20 часа в обявените дни. В него ще се приемат не спешни случаи, а спешните ще продължат да се обслужват от спешна помощ Петрич. Неотложният детски кабинет започва да работи. Родителите могат да се свързват при неотложност и на телефонен номер 0886-72-39-19. Кабинетът за неотложна детска грижа се разкрива със съдействието на община Петрич. Днес горяха сухи треви и храсти в нива между селата Камена и Яворница, видя екип на новините на телевизия БАЦ. Пожар е възникнал рано тази сутрин и след позвъняване на телефонен номер 112 на екип на пожарна безопасност Петрич се озовава, за да предотврати разрастването на огъня. Не са нанесени материални щети на близките в района Ниви, но за сметка на това доста дървета останаха обгорени от пламъците. Причините са в процес на изясняване. Намираме се на пътя между селата Камена и Яворница, където е възникнал пожар. Виждате, че всичко тук наоколо е изпипелено. Дървета и храсти горят в момента. Дори един от противопожарните автомобили е тук и на място гаси все още бушуващия огън в района. Малкият автомобил е тук. Служители на пожарна безопасност Петрич работят върху загасяването на пожара. Каква е причината, все още не се знае. Изяснява се към момента, но доколкото виждаме, не гори от сега, защото доста голяма площ е обгорена. И в момента се гасят остатъците от възникналия пожар. Най-вероятно е немърливост от страна на някой, за да бъде запалено това. Виждате от тази страна, тук всичко е обгоряло, дърветата, храстите, малките, младите филизи. Отново казвам, това се случва на пътя между селата Камена и Яворница. Отстрани на главният път е възникнал пожар в района на нивите отдолу. Горят сухи храсти, треви и дървета. В момента екип на пожарна безопасност Петрич се бори с потушаването на пожара, който е възникнал рано тази сутрин и е подаден сигнал за него на 112. Сега в сезона на пролетното почистване на нивите и подрязване на овощните дръвчета се апелира към всички жители на общината да спазват всички мерки за безопасност по отношение на възникване на пожари, тъй като много от хората, които почистват нивите и овощните си дръвчета, палят отстрани остатъците и бокулка, което пък е предпоставка за възникването на пожар. Затова бъдете изключително бдителни и внимателни. Нека да пазим околната среда, както и себе си, разбира се, защото при един вятър този пожар може да се разпростре на по-голяма площ. Тук явно е овладян навременно, пак казвам, пожара гори от тази сутрин, рано сутринта. И в момента екипи на пожарна безопасност дозагасяват възникналите пламъци. Жители на село Яворница организираха благотворителен кулинарен базар, на който се събраха средства, които ще бъдат дарени за лечението на Стилиан. Детето е с установено раково заболяване и се нуждае от средства, за да продължи лечението в специализирана клиника. Базара се организира за втори път и отново показа, че хората от Яворница са изключително обединени и с общи усилия направиха всичко възможно, за да помогнат на детето. Една хубава инициатива, благородна инициатива от страна на жителите на селото за това момче. Това е много хубаво, което се прави. Значи това, ако се прави във всяко село, за всяко дете, е хубаво. Разбираш ли? Това е идеята, за да се помогне на някакво дете. За да може да подрасне, за да има някакви детски мечти. Са причастни ли са тук жителите на село Яворница? Да. Селото, както ти го кажа, така е единодушно. Друг път има ли такива инициативи от страна на жителите? Сега специално за това детенце, втори път ли се слаб, трети път ли се прави. Хубаво е това, но сега може би да почне и пак за други деца, за трети. Нали, това е хубаво. Аз даже много, как ти кажа, от,
гледна точка ми е много добре да се прави сек така, примерно за всеко дете. С една дума, хората са съпричастни и има хубави неща се случват в тази страна. Значи трябва да се случват в тази страна хубави неща. Виж сега, и държавата мога да помогне, разбираш ли? Но доколкото можем, помагаме хората. Ако ние не си помогнем, няма кой друг да ни помогне. До там го докараха. Така го мисля и аз. И вие мога така да го мисля. Не само аз да го мисля, целият народ така го мисля. Вие сте един от организаторите на тази благотворителна акция, нали? Един от многото, да. Майка на кое казахте сдружение тук? На майка от детската градина на децата. Да, кога разбрахте за тая? Кога организирахте цялата тази история? Организирахме го за 10 дни. Горе-долу се организирахме всичките, защото семейството наистина имат нужда от пари. И просто решихме да организираме всичко за 10 дни и да направиме базарче, за да съберем колкото се може парички. Съпричастни са хората към тази лица? Разбира се, всеки иска да даде пари. Вече времената са много трудни с тази криза, нали? Но хората са с големи сърца и дават колкото могат. Добри има добрина и в днешно време? Много добрина има в днешно време. Това е лъч светлинка в това, което ми казва. Да. Нали казва, че сме се увълчили, озлобили един друг, ама не. В село Яволница не е така? Не, тук хората са много топли, много добри. Просто нямаме думи, хората минават, остават парички и така. Не сте очаквали това нещо? Не. Толкова топлина не сме очаквали. Аз мисля, че всички ме познавате покрай тия благотворителни инициативи и съм много щастлива да изразя една голяма благодарност към населението на село Яворница. Че се отзоваха. Първо благодарност към майките организаторки на този благотворителен базар. Той е за Стилян, майката от село Яворница. Детето втори път участваме в такъв базар. А Яворница винаги се отзовава. Мога да използвам да благодаря и за това, което правиха и за Йоана. С една дума, Яворница е едно добро село с три етноса. Аз се разтреперих, когато видях, че и от турското население, и от ромското идват с погачи, с тепси и се включват всичките. А какво е състоянието на детето, да ни кажете? Ами разбрах от майката, че той е на рехабилитация и се подобрява състоянието. И мисля, че близо 1000 лева на ден е разходите по това лечение. Предстои операция в чужбина, но се надяваме, благодарение на Бог и на докторите, не само на това с парички, да се помогне. Последно искам да завърша, че от тук нататък си пожелаваме Яворница да имаме само добри инициативи, но само за здрави хора. Благодарим ви, че избрахте новините на телевизия БАЦ. Следващата емисия новини е в 21 часа и 30 минути. От името на дежурният екип ви желаем спокойна вечер, дами и господа, и весел празник! Днес валежите ще отслабват, в Западна България ще спрат и облачността там ще започне да се разкъсва. Ще духа слаб, в Източна България умерен вятър от север-североизток, който до вечерта ще се ориентира от северо-запад. С него ще продължи да нахлува студен въздух и на места в западните райони ще има условия за заледявания и поледици. Температурите ще се понижават, в повечето райони максималните ще са между 1 и 6, по-високи в източните райони на страната. Валежите ще продължат и в източните райони ще спрат, а по-късно и облачността ще се разкъсва. Вятърът ще е северо-западен, умерен в Дунавската равнина, западната част от Горно-Тракийската низина и източните райони с временно силен. Максималните температури ще са между -3 и -2 градуса, а максималните между 2 и 7 градуса.